Още не е дошил, бе. Бави се. Па се появя въците, бе. Щоки ги работим, бе, тия въци, не знам. Ти, чорбаджи, имаш и две мечки да не вземат да се фрънат и уни по стоката. Та не знам какво ги работим тогава. Абе, нема, бе, бабо, бе, моите мечки за питовни, бе. Абе, питовни, бе, да се фрънат по стоката. Ама да не направят никога беля, да се чудиме да бяха да обмакнат никога ягне. На децата никога ягне да обмакнат, да се чудиме, щоки ги работиме. Абе, моите мечки не ядат месо, бе, бабо. Еми, не ядат, ама утре е сурло, иска да ги привръзаме до час оти, ако ми защипнат. Ке се чудим са бале къде ги тераме и сур кълиме без мечки надоле по чершията. Ами как ги ловиме, бе? Еми, ако речете да ги ловиме, иска да фанеме навънка да ги мачим нещо, да ги вразуваме. Еле, ако искате да стануваме, дойм да ги ловиме тия мечки, да ги вразуваме и да фащаме надоле. Бобо се сгупи. Моя не стануваме. Ама идете ги ликнете, ние двамата къде са легнали, бе. Сега кинем да ги тя на другата стая, сега кинем да видиме, да ги събуждаме и да крануваме. А не са се заключили. Да ги ловиме, хайде. Хайде, бе, стануйте, бе, ей. Кое време, бе? Стануйте, трябва дойм да ловиме мечката, бе. Стануйте, бе, и двамата, какво е това спорани от вас? Уштари хора! А, не сте се разпали, стануйте! И печка да не си напалива! Не сте да ловим ретина! Аре, дим да видиме! Иска да говорим! Ще е назад, хора! Айде! Идем да ги ловиме! Аре, Георги, ловиме надоле! Да, ли ми шо ка прави тава ни родия. Лепо, леко. Мале! Тая врата е разбиена тука, бе. Реале, под прес още. Я да видиме тука. Що е станувало? Леле. Мале. Тия мечки са изели медо от кацата, бе. Вижто не е стало сили. Иска да ги тераме, да ги ловиме, да ги вразуваме, да ги караме надоле за симитлия. Покрай некъде тия мечки. Сега ке ги тераме некъде да видим къде сте. Скриви да ги. Да. Я гледам, май туда са минали негде по края. Я туда са тапкали некъде ни издоле. Я тук май гледам дири. Хайде диме на тази каянда, ако да ги тераме. Искаме ли това да стане кайна надоле? Из некоя дупка се скриви. Има ги най-после. Лупенко не може да се досетва. Хайде! Хайде, идете! Това са тапкан. Хайде, сурова! Пуска! Да ги водиме! Не може, ги набери, бей! Е, Линаке! Е, Пенчо! Я, идаме, слушат ме! С коле врата баба запинава, да не оза старци помеяни, да не пият това руйно вино. Мирно пусто! Аз казах ли ви, че ме слушат, бе? Браво, бе, тия са били много кротки, бе. Кротки, ама браво, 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 браво. Мечки си имал, ние мислиме, тия са били некои. Айде, дойде по силите, утре е сурва. Айде. С поле врата баба запинава, да не одат старци помеяни, да не пият това руйно вино. Женил се, Петре, гвамил, селене, шемил се, Петре. Ще ти трябва утре по семисия, леле.
Bravo. Ima lenta da nema glup kruturu od prve. Bravo.